Занятията в над 280 училища в 13 области на страната няма да се проведат в понеделник заради усложнената обстановка. Положението в област Добрич най-критично съобщиха от Министерството на образованието. Там няма да учат в 67 училища от 8 общини. В Софийска област няма да се учи в 9 училища в общините Ихтиман, Годеч и Сливница. В област Варна не е учебен на денят за общо 11 училища и 4 детски градини в община Вълчидол. В област Варна не е учебен на денят за общо 11 училища в общините Аксаково, Ветрино и Вълчидол и 4 детски градини в община Вълчидол.